освещаване на бойните знамена. Има знамена от старо време. Има стари бойни знамена. Те стоят след боевете неми, свехти и разкъсани платна. Има знамена от шипка още, избелели с кървави следи. Те са водили и дни, и нощи, русите и нашите деди. Има знамена от ниш и трава, гонили фашистите със страх. В тях плющи войнишката ни слава, скъпи имена блестят по тях. В тия знамена сега се крие силата на нашата страна. Те са славни внуци на уния, легендарни бойни знамена. Уважаеми госпожи и господа, едва ли има българин, който да остава равнодушен, когато край него преминава знамената. Войсковите знамена, бойните знамена на България. Те идват по един и същи начин. Величествено и тържествено. Идват, за да ни припомнят и призоват. Идват на парада на храбростта, на деня на победоносеца Свети Георги, на тържествените зари и проверки, на които винаги извикваме имената на тези, без които нямаше да ни има и които винаги ще са ни нужни като коректив и пример. Но многовековна е традицията за Богоявленският водосвет да бъдат освещавани знамената на българската армия. Днешният Богоявленски водосвет е продължение на една многовековна традиция за освещаване на знамената и поръсване на войската ни за здраве и успех. В него ще участват знамената на днешните части и съединения, дислоцирани в гарнизон Шумен, знамената на полкови комитски чети, средновековни знамена, знамена преминали през пожари и клади, знамена разкъсвали и спасявали, знамена напоявани с кръвта, която тече в жилите ни. Да сведем глави пред бойните знамена и знамената светини, пред честта и славата на България, пред нейната памет, защото тези бойни знамена всъщност са България и застанали пред бойния им строй, те караха мъжете на България да умират без страх. Уважаеми госпожи и господа, днешният водосвет бе удостоен с вниманието на кметът на община Шумен, професор Христо Христов, народният представител госпожа Ралица Тодорова, областният управител на област Шумен, професор Добримир Добрев, председателят на Общински съвет госпожа Ася Спарухова, директор на окръжна дирекция на Министерство на вътрешните работи, старши комисар Георги Блендов. Уважаеми дами и господа, тържественият водосвет ще бъде услужен от отец Красимир Капитанов, председател на църковното настоятелство на църквата Свети Три светители. Благословен Бог наш, всегда ни и присно и во веки веков. Амин. Глас Господен на водах, попиет глаголя. Примите, придите вси, духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, дяволша гося Христа. В душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй, забери свише на спасението на наши души. Заберат по целия свят от преуспявности Божии църкви на Господа да се помолим. Господи, помилуй за нашият български народ, христолюбивото ни воинство, нашето правителство, за тия, които ни управляват, за тях и спасението им на Господа да се помолим. Господи, помилуй да се освети тая вода със силата, действието и слизането Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй да дойде върху тая вода. Учителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй да се спрятва в изкуплението, благословението на реката Йордан, чрез велико Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй да